Поли! Айде на детска градина. Здравейте, хора! Нов ден, нова седмица, понеделник е. Часът е вече около 3. Сутринта ни започна ударно, деня ни продължи ударно. Полито замина на градина, но с голям рев и голяма мъка. По пътя някъде съм загубила на САЩ бибероната. Той по принцип не е чак толкова зависим към нея, но не можа да заспи. Тоест първия път заспа за първата си дрямка. После не иска да си яде пюрето. Аз днес трябваше да му вкараме нов зеленчук, тиквичка. Вкарахме само нея, дадохме 5 лъжици от тиквичката и нищо повече не иска да яде. Рева около 2 часа. После не иска да заспи. Уж заспава в леглото. Аз напръсках цялата баня с препарат, за да мога да я измия докато той спи. Но той заспа за 1 минута и се събуди. Зарязах всичко. Излязохме с количката с идеята да спи там евентуално. Не се получи. През целия път не иска да спи. Ходихме до Виз Виталис и до Kaufland. Купихме нова биберона. Заспа по пътя точно пред блока. Вече спи, може би, 1 час. И спи в количката в коридора. Просто понеделниците не са ми силата. Не са моите дни понеделниците. Полито поне е добре. В градината са имали детски рожден ден и тя се чувства добре. Заспала е. Днеска баща ѝ ще я вземе от градината към 4:30 някъде. И се подготвяме за нейния рожден ден. Тя в неделя на 1 октомври има рожден ден. Ще го празнуваме в нашия роден град Ловеч. Ние сме от Ловеч и двамата с мъжа ми. Там ще празнуваме с приятели и роднини. И най-вероятно в понеделник ще занесем почерпка за детската градина за децата. Така че днешния ден не започва добре, но дано да завърши добре. Първо ви кажа, има такива дни, не всичко е перфектно, не всичко е цветя и рози, не всичко е толкова лесно. Има едни, в които сме изнервени, в които нещата не се получават, гърми ни главата и така нататък. Но най-важното е, че минават, преминават и приключват. Така че ще ви покажа, като купих едни дънки за рождения ден на Полито, но поръчах и една риска, т.е. тениска с такива ръкави, буфон ръкави, по-издутите ръкави, които са. И за мен си взех една тениска, като пристигне ще ви ги покажа. И така, и може да давате, то всъщност не, вие ще сте го видяли този влог вече, така че ще ми на рождения ден. Щях да кажа, че може да давате идеи за почерпка за в детската градина, но най-вероятно аз ще ви дам някоя идея. Хайде, до нови срещи! Тече подготовка за рождения ден на Полито, като сега ще ви покажа какво сме взели. Тя ще празнува реално на 1 октомври, когато си родена, пада си неделя. Ще празнува с децата в детския кът в Ловеч. Като там идеята е да празнуват самите деца в детския кът за 2 часа. Там да си играят, а родителите да са в кафето. По принцип тортата, която съм взела, съм поръчала за там на Маша мечока, но не можах да намеря такива подходящи салфетки и чинийки. Затова съм взела ето тези. Такива чинийки, салфетки, свирки, свещичка и една тройка. Тук съм взела почерпка за родителите, които ще сме. А тук също ще празнува и в детската градина с дечицата. Като пак съм взела същата свещичка, пак свирки, пак една тройка, ето такива балони.
Ето такава украса, честит рожден ден. Тук има вилички. Там тортата, която ще ходим да поръчваме след малко, ще е на тема Мики Маус, Мини Маус по-скоро. Взела съм такива салфетки, чинийки, чакайте, че ви ги показвам наобратно. Чинийки и тук за децата някакви лакомства, сокчета, солетки, стандартните неща. За госпожите ще дадем бомбони да си почерпят, сок. Рождения ден ще го празнува на следващия ден в градината, пада се понеделник, 2 октомври. Ходих да си извадя снимки от фотото, като занесох тази снимка по нея да ми извадят същия размер, само че гледайте какво става. Размера изобщо не е същия. Тази е доста по-малка. Исках да си ги сменя в рамките ми тук. На секцията си държа рамки с снимки. Но гледайте как става. Нищо не става, трябва да ходя да си ги вадя пак. Значи това са снимките от изписването, тази и ето тази. Ето, смених си ги. Тук не е различна рамката, но тук за цяло трябва да си купим нови. Така изглеждат. Включвам се да ви покажа какви ще са ни тоалетите за рождения ден на Полито. Това е моя панталон, ще съм с него. Той ми е стар панталон, не е нов. И ето тази тениска, като сега ги вада естествено от шилнята, затова са така измачкани. Ще ги изгладя сега, преди да ги сложа в багажа. Тази тениска е от Reserved. Си я взех сега. Полето ще е с тези дънки. Тези дънки съм ми ги взимала от Пепко. И ето тази риска също и от Reserved. Ето така е. С такива по-бухнали ръкави. Тук има ластичи на ръкавите. Тук има ластик. Не е лоша. За Сашито той е прекалено малък още. И честно казано не искам да го притискам с някакви дънки или нещо подобно, да не му е комфортно. Той ще е с това боди и блузка. Много е сладурско с мечета. Той още не го е обличал. И просто едно бяло долнище. Пък ако случайно е топло, ще го облека просто с къс ръкав. Самият рожден ден няма да е претенциозен и няма да е толкова официален, затова не съм би подготвила някакви рокли или някакви топчета и разни такива неща, защото ние ще сме само близки и приятели. Ще са 8 деца с родителите и просто децата ще се играят в детска къта, ние ще пием по едно кафе, докато те се забавляват и празнуват рождения ден. Ето това ни е целият багаж, т.е. багажа за децата, дрехите. Като съм сложила за Полето едно елече и едно горнище. Тук има, това са и дрехите за рождения ден, блузката и дънките. Взела съм и 4 чифта тениски, защото тя е дете и си цапа. 3 клинчета къси и 2 дълги. Пижамка. И в ето такъв, не е несесерми, в такава турбичка ми слагам белето. За малкия съм взела едно връхно яке. Това е ромпърче с дълъг ръкав. Да, съм от дрехите за рождения ден. Винаги му взимам ето такива пелени. Тук съм му сложила лигавниците и чорапите. Взела съм от 2 чифта къси гащи, 4 дълги, като на него съм взела малко повече дрехи, защото той се плюмчи доста. Да имам резервни, взела съм му 5 бодита с къс ръкав и 5 бодита с дълъг ръкав, като той има в чантата на количката и е лек. На Полето съм ми взела кроксовете, защото в детския кът трябва да са с пантофи. И козметиката, която я взимаме, измивния гел. Те ползват една козметика, защото ми е по-лесно да нося само по едно.
Кремчето за тяло, четките за зъби, пастата в момента ползва такава. Тук носа клечки за уши, тампончета памучни, крема против подсичане, малко физиологичен разтвор, едно гребенче. На полито взема. Носи и такова несесерче с ластичетата. Като след малко ще ходя да взема и памперси и мокри кърпи, да имаме цял пакет. И това е. Моя багаж е... Ето това е моя багаж. Пижама, едно сако тънко за рождения ден, тениската панталона, тук една риза, блуза, две тениски и един анцунг и едни дънки. В тази чанта съм сложила нещата за самия рожден ден. Сега тези неща ще ги слагам в... Аз не пътувам с куфари, а с пътни чанти, защото ми е по-удобно да ги съхранявам в къщи. Имам предвид, че в шкафовете ни е пълно навсякъде и няма място за съхранение на куфари. Затова си купувам за момента повече пътни чанти, защото са по-меки и мога да ги сгъна и да ги прибера на едно място. Всички шкафове в момента, абсолютно всичко е пълно. Така че за момента това ни е по-практичния начин. И така, слагам всичките неща в чанта. Другото, което им взимам и лекарства. Но лекарства сега няма какво да ви показвам, всеки си ползва различни. Така че слагаме нещата, отиваме да вземем памперсите. Другото, което ще взема на Сашето е и шишетата и млякото. Аз ще съм с тези обувки, тези маратонки си ги слагам в багажа. Ето това са нещата, които му взимам за храненето. Две шишета, млякото, термос, дозатор, лигавник, лъжичка и шишето му с вода. Не взимам много неща, така че това му е достатъчно. Часът е 7. Честит рожден ден. Станах да правя изненада с балони. А тя се събуди. Затова няма изненада. Ето това е на Полито тортата сега за официалния рожден ден с приятели. Поръчвана е тук от Ловеч от една сладкарница. Направиха я супер точно такава исках. Доволни сме. Пошли са за рождения ден. Нито ние сме готови. В крайна сметка имаш някаква малка украса. Поли, я си покажи балона на колко години ставаш. Абе на 5. Добре. Готови сме, след малко тръгваме към празненството. Ето това е втората торта на Поли. Ще ви покажа отблизо, но на мен много не ми харесва изработката, защото виждате ли тук какво е се получило? Надписът се е размазал, тортата е напукана. Виждате ли? Но пък иначе тези топки са много интересни. Това е.